Anyway, хора. Да, anyway, хора. Тук сме с моята браточка. Можехме да правим клип влог на моите самолети, ама на фарчикотера ми, ама са провали. Защото нещо му стана и нямаше да ходим никъде. 100%. Ще отидем на рампите. Мисля. И пък на Розариум. Не знам. Няма. Аз сме се облечли спортно. Как? И да мога и какво? И да мога и какво? Ще е така. Ще вам пали колата. Още ли снимаме? Ще вам пали колата. Ух! Сега се прибия. Оф, как се стана там на слънцето? Влог, който ще карам кола. Ще караш кола ли? Не. Още ли снимаме, бе? Ага. Ходиш? Ще това мисля. Колко да е? Епа. Какво? Ако ли? Ело, помирше. Не. Чакай, чакай, чакай. Ей, ти го махна. Не знам дали знаете Вълчо, който си яде лайнхат. Това е Вълчо. Знаеш ли Вълчо? Вълчо. Не. То се е на Босайде. О, тапичка! На Босайде. Деца ядеше лайната. Деца е срай си изяде лайната. Вълчо е! Ето звучи. И деца са богащите. И се реших в един легенд. Тапичка. Отново. Каква ти тапичка? Тапичка е под краката минала. Държиш ми едно левче. Как 2 пъти 50 стинки. Държиш ми едно левче. много искаш? Много искаш, Дин. Много искаш. Иди, ще виждам, иди. Арнал Найра. Пак тапичка! Няма. 1,50. Аз ще оставя путка. Ах, да фак.
А, как се удари. Ама не се шумбля. Бля. Какво има? Кой си цял? What the fuck? На. Това пък тъпират на краката. Аз аргония! Не знам. Още ли снимали? Да. О, тъпи хора. Това ще е здрави клип. Няма да ви харесва. Абонирайте се. Харесайте. И да се лайквате. Чао!